Dog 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 dagi digi dig digi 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 dagi digi dig hala baila dagi dog dog dagi digi dig digi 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 dig dagi digi dig digi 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 dale Silvia, pero ponle la música. takraca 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 takraca. Dale vos. Dale, tagi digi dig. Taga dog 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 dog. Dagi digi dig digi digi dig digi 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 laga dog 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 dog. İşte. Какво искаш, кучек? Кучеко! Takraca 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 tak taka. Dale si poco. Así es. Никога не си помисляй да ме оставиш сама. Нека да ти припомня, че твоя съм жена. Как ще избягаш от мен, даже за час? Аз съм твоето. Грешни са тези мисли, звезди си лъжите безконтролни. Браво! Искаш или не искаш, ти си мой. Грешни са тези мисли, това са напразни мечти. Искаш или не искаш, само Ей! Чака лака, чак! Ей! Никога не си помисля да бъдеш друга жена. Нека да ти припомня, Силвия! най-добра. Ди!